a.k.a. бармана. И съм тук да направя една поредица от клипове, които ще покриват барманството. Благодарение на тази поредица вие ще научите за класическото барманство, флеер бартендинга, някои малки полезни трикове и съвети, базовата терминология, някои по-големи състезания и някои по-големи имена в флеер състезания. Първият урок, на който ще ви науча, е какво точно е барманство. Принципно барманството се разделя на две различни неща. Едното е класическото барманство, където е просто направата на коктейла с дадените ви бармански принадлежности. Флеер бартендинга е по-абстрактен вид барманство, който нашумя през последните няколко години и представлява някои трикове и номера с дадените ви бармански принадлежности. Примерно жонглиране с бутилки, жонглиране с шейкъри, мятане на бутилки.